Добър вечер, buenos noches, Wankashi Huao и исках да кажа също на още някакъв физика. Bon Iver! Аз съм Калин, първо исках да поговоря малко за себе си, за първ път ми се случва тази възможност така да ми се отдаде да си говоря лично. Много хора ме питат как съм щастлив всеки ден, когато ме видят и никога не съм отговарял на този въпрос. И сега реших да отговоря на този въпрос, да кажа на всички как може да бъде един човек щастлив. Отговорът е много гаден. Щастието е въпрос на личен избор. За да бъдете щастливи, трябва да го изберете. Аз правя този избор всеки ден и съм много щастлив от този избор. Все пак избора ми е да бъда щастлив. И тъй като съм щастлив, мога да си позволя всичко. Мога да си позволя да бъда монтажист, пианист и въобще да бъда много горд от това, което създавам, въпреки че мога да създам най-обикновен танц, който може да не ви хареса, но аз съм много щастлив от него. Вие как се събудихте днес? Предполагам, не сте спали много. Трудно. И най-вероятно сте избрали да бъдете някой днес. И вие днес сте този човек, който сте избрали. Надявам се да сте щастливи от този избор. За обобщението най-вероятно няма да се справя сам, така че съм повикал един свой приятел. Аз съм го нарекал професор Иванов. За да дойде, бих имал нуждата вие да сте подготвени, т.е. професор Иванов има нужда да бъдете подготвени, загрели лекичко. Може ли половината зала, които се чувстват от тази половина, да си вдигнат дясната ръка и половината от другата част на залата да си вдигнат лявата ръка? И сега бързо да ги смените. Справихте се страхотно, благодаря. Ще извикам професор Иванов. Уважаеми студенти, аз съм професор Иванов. Както знаете, аз съм професор по всичко в този университет. Искам да започнем с предметът история. Или не, първо беше предметът български език за чужденци. Слушайте внимателно. Тези думи ще ви трябват за всеки един чужденец, който дойде в България да ги научи първо тях. Добър ден. Торбичка. Биля карта. Може ли да спрета? Студентски. И накрая, разбира се, с да ви издане. Следващият предмет е история. Историята, всички я знаете. Всички сте я преживявали, всички сте я усещали. Други хора преди вас са усещали друга история. Преди тях друга история. Но всички четем една и съща история. Ако след 10 години прочетете историята, която сега се случва, най-вероятно ще кажете, това не е вярно. Най-вероятно тези преди вас също са казвали, това не е вярно. Но сега ги няма, за да ни кажат това. И най-абсурдното е, че ние можем да вярваме и на двете неща. Можем да вярваме на това, което е написано и на това, което се е случило, въпреки че са две различни неща. Историята е феномен. Аз така би го нарекал. Също феномен е географията. Какво е Европа? Много просто. Много просто бих казал аз, професор Иванов. Имате картата на света. Смалявате в по-малък вариант, за да бъде по-лесно за рязане. Взимате ножичка, изрязвате Европа, внимавате за остров Кипър. Той също трябва да влезе в Европа и имате Европа. Ако някой пита какво е Европа, изваждате и показвате, това е Европа. Какво е Европейски съюз?
както го усещате. Да минем на темата детска педагогика. Какво ще направите, ако детето ви получи шестица за есе? Колко бих бил горд от себе си да умра за България? И детето ви е 5 годишно. Ами аз бих се притеснил. Най-вероятно детето е по-голямо от мен. За да отговори на този въпрос, така че да има шестица. Така че по-скоро бих го оставил в една стая, една седмица за поощрение и да гледа Baby TV, може би, за да има как да общува с децата на неговата възраст. Също така, ако искам тот да научи някакви неща и да е добър в нещо, да чете каквото и да искат учителите, най-вероятно бих му дал сладолед. Това съм сигурен, че ще помогне. Изключително много го вярвам. Аз лично, ако ми дадете сладолед, също ще чета. Много интересна дисциплина, бих казал, е сексологията. Аз за сексологията мисля, че най-важното нещо в сексологията е правописа. Ако някой нещо реши да напише за професор Иванов с три букви Г, Е и кратко, моля да го напише на български с Г, Е и кратко, защото иначе ще се обидя. Също така, ако срещнете човек, който изглежда малко по-женствен от нормалното, което вие мислите, че е нормално, не бъдете сигурен, че той е Г, Е, Y. Това е на английски. Г, Е и кратко на български. Ще се обиди. Възможно е просто да е прекалил с пилешкото месо. Както знаем, в пилешкото месо може да има женски хормони. Но може и да не от месото. И накрая бих искал да завърша с последният много интересен предмет. Да, предметът беше време за въпроси. Имаме ли въпроси? Да, стоп, благодаря. Тъй като нямаме повече въпроси, мисля да приключа с вас, мили студенти. Само ще дам думата отново на Калин Иванов. Той ще влезе да почисти залата след малко. Ами аз бях Калин Иванов. Не, бях професор Иванов. Сега отново съм Калин Иванов. Много се притеснявах от този избор, който направих. По-скоро се притеснявах от избора аз да бъда Калин Иванов преди професор Иванов. Това е доста по-трудно. Но съм много щастлив от това, че го направих. Това си го бях избрал сутринта още. Също така, това, което ми помага, имам си една табелка на монитора над него. Винаги сядам на компютъра, разбира се, всеки ден. И на тази табелка пише Happiness is an inside job. Така че, ако някой направи този избор, аз бих бил много щастлив, че съм го открехнал на това, че е избор. И само искам да ви предупредя, че това е заразно. Ако вие видите щастлив човек, има голяма опасност да се зарадвате, да се усмихнете. И надявам се, че утре ще се събудите, ще направите своя избор кой да бъдете. Аз лично нямам търпение да разбера кой ще бъда утре.